Ето, втора част. Втора част, защото в първа не ни стигна времето. Кой вкус е? От този, от този, този или този или този? Аз ги дигам на ръката си и ще позная. Добре. Добре, има го. Има го. Има го. От кой вкус? Всичките вкусове и този със 100% не. Браво, не. С този не. Искам да пробвам много боровинка. Този не. И аз много искам да пробвам боровинката. И този не. И този не. Значи е зеления. Добре, айде Вие ще кажете в първа част в коментарите дали съм познала. Така. Да не поглеждаш. Не. Но. За какво ми викаш Цвети? Не, викам Диди. Ей, не съм ли глух? Сега чакай да свия малко бомбоните, защото с твоя крак ще ги направиш на бомбони. Как ви иска малката ни сестра бомбони. Айде. Ама това не беше честно, къде го виде. Не съм виждала нищо, погледам към камерата. Тя виде всичко. Камерата сам. Лъжи. Кажи какво е. Значи има от този. Дима. Извинявайте, без да исках спрех. Така, значи не може да покажем, защото много ще разбере. Извинявам се. Ти квизията е, нали оранжеви? Какъв оранжев ма? Ти за един оранжев. Не, служи го. Добре. Вкус имаше като сладолет. И беше на... Приятелите знаят. Ще правим и трета част. Боровинка? Да! Познаме хора! И сега, преди да ни свърши времето, ще ядем шоколад. Аз ще имам това. Не беше честно. Вече съм гладна. Да. Знам, го отварям, но то времето ще ни свърши. Бързо, ма! Ям червена. Ама това е честно, стига вече. Стига малко. Последвайте ни за следващата част. Чао!